Диетолози влизат в детските градини. Специалистите ще обучават готвачите в детските заведения как да приготвят здравословна храна за малки. Ще съветват персонала и какви храни да готвят за децата с алергии. Надя Хамдан разказва. Руми днес е доволна, защото получава любимата си следобедна закуска. Филия с сирене и ариан. Кажи, какво ти готвят най-често? Суп. Всякакви супи. Следобедната закуска тук изчезва за секунди. Приготвят я според утвърдения рецептурник. Днешната следобедна закуска включва сирене, масло и ариан. Включват пуешко месо с картофи, примерно, обедно меню, таратор, супи. Ще се промени ли начинът на работа в тази кухня, след като в нея влизат и диетолози? Направихме опит. Нямам нищо против това да е сирене и масло. Децата имат нужда и от белтъцини, имат нужда и от повече мазнини, отколкото възрастните. Би могло да е един пълнозерен хляб. Вкъщи родителите често посрещат децата си с вредни храни и лакомства, защото се прибирали гладни от градината. Щом едно кремче следобедно не е достатъчно, значи това дете вероятно вече има разсерен стомах. Има и друга притеснителна тенденция. Децата си имат любими храни, затова и реагират спонтанно, когато видят на трапезата нещо ново. Всеки един учител така прилага цялата своя педагогическа методика, за да убедим децата, че това е полезно, че е здравословно и че трябва да бъде изядано. От 325 деца тук, 25 имат алергии и за тях храната се приготвя по различен начин. Именно това ще бъде и част от обучението на готвачите. Буквално до 2 седмици ние ще започнем първоначално обучение, така че да няма пречка даден родител, когато детето му се нуждае от такова хранене, да не бъде прието в детската градина. И на финала, няколко куриозни случаи, на които са се натъкнали в тази детска градина при анкета с родители. С въпрос, какво вечеря детето ви вкъщи? Някои от родителите са отговорили, че нищо не вечеря, други отговарят, че вечерят само в заведение. За новините на Нова, Надя Хамдан.